Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 4 на нашата поредица на FM 24. Не знам за какво си мисли, че е 23. Вау, anyway. Този епизод е може би най-важният до сега. Тук зависи дали ще играем на европейското или не. От това зависи. Има два мача. Черна гора и Литва. Това са. Това е. От нас това се иска. 16-ти е Черна гора, 19-ти е Литва. Два дни почивка между тия двата мача. Трябва ми супер сериозен състав, защото имаме някои, които са на границата на това да бъдат наказани. Избрал съм, може би, най-доброто, което имаме в момента. Така мисля. Сега ще видим. Започваме. Пламен Андреев този път, тъй като доста сериозни мачове за Левски е направил 5 двубоя, 2 чисти мрежи, супер стабилно. Иван Дюгеров, Даниел Наумов, ясно е другите двама. Валентин Антов, Пет Христов, Антон Недялков се завръща, тъй като беше контузен доста време, но няма как това футболист просто да не го взема опита, който има, качеството, което има, поливалентността, просто трябва съм луд да не го взема. Християн Петров, Симеон Петров, Виктор Попов и Йоан Стоянов също се завръща. След като прави доста сериозен сезон в АПЛ Бершева. Окей, хубаво е да го имаме. Иван Турицов е другия. Ивайл Чочев, Кирил Десподов, Илия Гроев, Станислав Иванов, Силвест. Връщам се на Станислав Иванов. Супер солиден сезон за сега с Арда Кърджали. 15 мача. 2 гола, 4 асистенции, доста създадени положения. Дрибли за 90 минути. Абе, общо взето играе добре. Той е очакван. Той е един от хубавите футболисти в българското първенство. Джаспер, Андриан Краев също се връща. Той също играе добре за Левски. Много добре, даже бих казал, тъй като и Георги Костадинов е контузен. Няма да мога да играе. Той има само 5 двубоя. Андриан Краев, може би повечко трябва да има. Да. Точка. Андриан Краев, Филип Кръстев, Фабиан Юрбергер, Марин Петков и Доминик Янков са другите, които съм избрал. Пресел Бруков и Георги Минчев са напред, то е ясно. Два мача. Предснен съм. Не. Десподов е контузен. Нямам думи. Реших да викна Георги Русев. Имам много по принцип надежда за това момче, но нещо като че ли не се получава за сега. Разочарован съм. Много, много лошо за нас е това, повярвайте ми. Еми, с това ще да излезна, но въобще не погледнах, че сме с ужасяващо уморени играчи. Съответно няма да излезна с това. Аз ще трябва да излезна с Филип Кръстев и той е уморен, уау. Еми да, обърках и тим тока. Преди тук всичките неща обърках. Ще видим какво става. Тук много тегаво ще бъде. Домакини сме. Памфист. Не знам дали ще има някакъв позитивен ефект. А, добре, ху. Поне Нюрнбергер е мотивиран. Поне е нещо. Робърт Прозинечки, Йоветич, Хаксабанович, Стефан Савич, Марушич. Имат играчи. Но сме домакини. Би трябвало да успеем да ги победим. Лошо, много лошо. Много бързо идват тия двубой с националите. Постоянно има мачове. То всеки месец има мачове. Те са изконтузени, не са във форма. Идват с 75 матч фитнес, смисъл кондишън. То аз няма къде да го пусна този играч реално, защото той е уморен. Но да, Доминик Янков. 1-0. Доминик Янков започва да се превръща в нещо като лидер. Добре. Браво на моите момчета. Добре, добре, супер, хубаво. Добре, нека не прекаляваме с оптимизма. Петко Христов.
към Нюрнбергер. Зеве седми номер. Немец. Немеца не няма. Янков. 2 на 0. Браво бе. Браво бе. Перфектни. Хубаво подаване тук на Станислав Иванов му е върна, а Янков явно тази роля медзала тук. Добре, атакуваща медзала е той. Браво, момчета. Браво, браво. Супер. 2 на 0. Перфектен резултат за сега. Сега просто се надяваме на... на... Литва са играли срещу Сърбия, което е добре, защото ще, значи, ще имат и уморени играчи и те. И няма да са свежи като краставички. Иван Турицов обаче се контузи точно преди полувремето и ще трябва да го смениме. Опа, какво става тук? Груев. Антон Недялков, хубаво подаване. Станислав Иванов. Ух, Минчев. Сипчич. Шипчич. Никаква идея как се произнася с това име точно. Доминик Янков. Петко Христов. Връща топката. Какво става, брат? Такъв е тоя хайлайт умрял. Но Турицов се контузи. Играем перфектно. За сега просто не мога цък. Освен, може би, Нюрнбергер. На него място ще вкарам... Адриан Краев. Искам малко динамизъм в центъра. А Краев е доста физически перфектен. Хауф, може би. Играем супер. Браво. Петков центрира, избиват. Виктор Попов би трябвало да е това. Валю Антов. Добре. Добре, успяваме да увадем тук топката. Без глупави решения. Добре. Долу де. Браво. Без глупости, моля. Браво. Айде, пусни му я. Андриан Краев. Притеснявам се малко, тъй като... Груев. О, какво подане. Минчев! 3 на 0. Браво. Янков ще го изкарам, защото ме притеснява много да не се контузи, пък като гледам в каква форма е. Не искам да го рискувам въобщето. Това иска да кажа. Добре. И след това ще имаме шанс на още две смени май, но така ще го оставим за сега. 3 на 0. Браво. Браво бе! Браво бе! Черна гора не мога да ни стъпят на малкия пръст. Играем супер! Айде сега. Антон Недялков. Георги Русев. Ех, с такива отиграния направо се побърквам. Йоветич. Петко Христов го следи там. Може би не е добра идея това. Добре, добре. Това беше опасно. Ще изчакам до 75-та минута и ще направя промяна. Добре, Георги Русев обаче... Антон Недялков ще изкарам, на него място ще карам Християн Петров. Няма нищо. Добре. Не мога да направя последната промяна, но няма нищо. 3 на 0 е добре. Чочев е свеж за следващия двубой. Браво. Браво, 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 браво. Дали не играем по-добре без Десподов? Малко размисъл. Илия Груев. Андриан Краев долу. Антон Недялков. Хубаво подаване, Минчев. Миятович, спася. Добре. Това ще е много важно и за головата разлика, и като цяло. Браво. Много съм доволен. Янков направи силен двубой и ще играе следващия. Просто няма как. Андриан Краев, Георги Русев. Стреляй. Ех, бе, ти са не види. Много Груев е тука. Футболния интелект на това момче е нереален. 61% води на топката. Убихме ги. Браво.
Браво бе, момчета. Аз им казах преди матча, че можем да се класираме. Те почнаха да пискат, да кряскат. Нормално. Негативно. Всичко негативно. Защо трябва негативно, не знам. За жалост, Торицов ще отсъства 3 седмици, което значи, че няма да може да играе за нас. Затова ще викнем в състава Патрик Габриел Галчев на Божар. Хубавото е, че позволяват да се правят такива промени. Момента на истината, хора. Ще направим състава заедно. О, ле. Чакайте да го измисля. Еми това са. Това са бойците. Излизаме. Петко Христо Валентинов в миналия матч. Супер. Единият е по-опитен, другия е по-млад. Какво говоря? Глупости, брат. Те са на една възраст. Глупости говоря. Един има 23 мача, Петко Христов има 21, даже той Антов е по-опитен. Плямпам си някакви работи тук и аз. Да. Много се чудих дали да не вкарам Груев, но ще изчакам с... Не. Не. Ще рискувам. Знам, че няма много лойка, но ще рискувам. 75 на кондишън. Уморен е, знам. Няма да играе цял матч, но ми е важен този матч. Не мога да рискувам с Нюрнбергер. Не му е там позицията. Айде, момчета. Победа днеска може да ни прати в... На европейското. Гости сме в Литва. Литва. Чочев, към... Почваме още от началото. Добре, браво момчета, браво. Терена им е перфектен, иначе няма какво да си кривя душата. Терена е страхотен. Доминик Янков центрира. Отбита топка, Силвестър Джаспър. Вземе десятката. Петко Христов, Илия Груев, браво. Виктор Попов, браво. Станислав Иванов, Виктор Попов отново. Центрира Минчев. Георги Минчев. Може, много важен гол. Браво бе. Грешка на вратаря излиза неразчетено и може би не прецени добре летежа на топката. Сърбия повежда на Унгария. На второ място сме, хора. На Пушкаш Арена има гол. Сърбия повежда. Добре. Добре, Наумов. Антон Недялков. Браво бе. Перфектна топка. Може би не е толкова перфектна. По-спокойно бе, момчета. Без такива рисковани подавания, ако е възможно, господин Недялков. Груев обаче е оттрепан. Няма. Ще вкарам. Не знам кой ще вкарам. Кой да вкарам? Джаспър. Към Доминик Янков. Доминик Янков стреля. Добре. Добре, нека да го пробваме това. Бербатов, що му казва, той би трябвало да ги разбира тия работи, но... Груев ще го изкарам, там ще вкарам Чочев и Краев ще вкарам на него място в центъра, защото Краев просто е, може би, по-пъргав, не знам дали е, ама искам Чочев там отзад, по-спокойно ще ми е с него. Янков, айде сега момчета, аре Доминик, Силвестър Джаспър, сега му останеш герой. То, тук ако направи нещо Силвестър Джаспър, Краев... Мисля, че е време за промяна по крилата, защото не ми харесва какво се случва тук. Георги Русев вкарвам и Марин Петков, но ще направя и така. И ти ще си инсайд форвард. Аре, момчета. Тук е гол на Марин Петков и матча свършва. О, 1-1. Унгария заравнява 51-та минута. Не. Виктор Попов. Мале, каква греда. Доминик Янков, 2-0. Добре, обаче унгарците изравниха. Унгарците изравниха, момчета.
Ние пак сме една точка пред тях, бе, брат. Мале. Аз също си мислих, че е с равенство. Точно така, те... Да, Георги Русев, върня. Върня пак. Добре, хубаво. Искал си да биеш, разбирам те. Разбирам те напълно. Миласиус, Петков, Дуспа. Дуспа за Литва. Откус. 2-1. 2-1 и тук става лошо. Тук става лошо, защото смените ми нещо не... не игра добре. Не ми харесва това. Не ми харесва това. Чу, че всеки момент ще вкараме трети гол и двобоя ще приключи, но... Аре, бе, момчета. Остават секунди, броени секунди. Май се класирахме. Класирахме се. Класираме се за европейско за пръв път от 2004 година. Се класираме. Класирахме се. Браво. Би трябвало да е Доминик Янков. Би трябвало да е Доминик Янков. Но... Просто съм супер доволен. Браво. Браво на всички момчета, които тук се справиха. Много силен двубой. И този първия срещу Черна гора и този срещу Литва, въпреки че играхме доста слабо тук. Сега, нали, не знам какво да кажа за тези два резултата, не съм бил треньор там. Откакто съм аз на Чил, в официалните мачове имаме 3 победи, 2 загуби, 1 равенство. Аз смятам, че това е добре. И се класирахме, хора. Ще играем на европейско. Европейското 2024 в Германия. България се класира. Ще видим каква група ще се паднем. Не знам. Ще бъде много интересно. Надявам се, че ви хареса епизода. Ако ви хареса, знаете процедурата. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. Европейско няма да е в следващия епизод, тъй като ще имаме, мисля, че мачове за... някакви приятелски би трябвало да имаме. Ако не се лъжа, и мачове за Лигата на нациите. Не съм 100% сигурен, хора. Не мога да ви кажа сигурност, но ще ме приятелски. Ще ме приятелски, но съм много доволен от мачета. Просто не знам какво ка. Не знам какво ка. Съм Ванов силен. Минчев. Георги Минчев. Ивайло Чочев, Доминик Янков също много се нагърби. Браво. Браво. Средна възраст 24 години, това тия млади момчета, едно хубаво предстане на европейското. Нищо не се знае. Трансфери може да направят. Супер. Много се радвам. И с Кирил. Кирчо. Но пак казвам, не знам следващият епизод какво ще правим, защото в момента няма никаква програма за 24-та година. Като я направят, ще се присъединим, нали, следващия. Но мисля, че имаме приятелски само подготовка за европейското първенство, Евро 2024. И да. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знайте процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Може да станете и членове, разбира се, ако искате, на канала. Чао и до скоро!